Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарение на desktop.bg днес ще направим unboxing review на смартфона Prestigio Muse D3. Когато отворим кутията, веднага виждаме телефона. Още от пръв поглед се вижда, че външния вид е един от плюсовете на смартфона. Гърбът на устройството изглежда стилно и приятно, също както и предната част. В долната част на кутията може да намерите USB кабел, адаптер за зареждане, батерията на телефона, книжка за телефона и най-отдолу имате безплатен протектор за телефона. Сега време да ви разкажа и за техническите характеристики на телефона. Операционната му система е Android 5.0 Lollipop. Процесора му е MediaTek MT6582M 1.3 GHz в 4-ядрен процесор. Разполага с 1 GB RAM, вътрешната му памет е 8 GB, камерата на гърба му е 13 мегапикселова с автофокус и LED светкавица и отпред камерата е 5 мегапикселова. Преди да продължим нататък, се налага да поставим и батерията в телефона. Тя разполага с капацитет от 2500 мАч, което е много добре за своя ценови клас. Отстрани телефона разполага с два бутона, като един служи за заключване, а другият естествено е за управлението на звука. Предната камера на телефона е 5 мегапиксела, освен това той разполага и с предна светкавица. Основната камера е една от големите гордости на телефона. Тя е 13 мегапиксела и освен това разполага с тройна LED светкавица, която прави модела уникален. Отгоре имаме жак за зарядно и жак за слушалки. Отдолу пък телефонът разполага с една колонка. Ето сега и една снимка, която направих с 13 мегапикселовата камера. Ако този телефон ви харесал, може да си го закупите от desktop.bg. Както виждате в момента с 12% отстъпка, а именно той е на 218 лева. Освен това, ако го закупите сега, ще получите и 8 GB microSD карта Kingston Class 4 като подарък към телефона и освен това можете да използвате моят промокод HEX за цели 6% отстъпка. Това ще бъде всичко това ревю, много съм благодарен на Desktop, че ме снабдиха с този телефон за ревюто. Всички линкове ще бъдат в описанието и чао-чао!